Много благодаря на всички, че са тук днес и оказахте тази подкрепа, която всички хора, които живеем и имаме нужда да се борим всеки ден и да създаваме, имахме. Така че първо искам да кажа поклон пред всички вас, истински български герои. Вие сте невероятни, благодаря ви много. Всяко време има своите герои. Наистина в годините нещо, което разбрах, че не е важно колко силно може да удари един човек, а след колкото силен удар понесе и може отново да се изправи. Нашата държава и нашия народ много години получава удари и в един момент идва, и винаги му идва силата да се изправи. За съжаление, последните години, последните 35 години, ние получаваме удари от наши синове и наши дъщери, което е най-болното нещо. Външният враг лесно го разпознаваш, лесно се бори срещу него, но вътрешният е много труден. И нашето време обаче и то ражда своите герои. Преди години, като бях малък, ме накараха да науча стихотворението Шипка. Научих го, но без първата част, която в действителност е най-силна, и затова не мога да изрецитирам нея, но искам да ви я прочита. И ще ви кажа защо после. Нека носим и още срама по челото. Синела от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века. Нека е трагично името ни, нека. Беласица стара и нови батак в миналото фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, счупените окови и дирите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живей, и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срама, и на клеветата струшава зъба. Това е началото на стихотворението Шипка, което наистина е най-големия подвиг на българи в най-новата ни история. Там е място, където шепа обречени хора са правили нещо само защото единствено вярват в България, в бляна, който носят в сърцата си, в истинската държава, която е направена за хората. Държавата не на аристократите, не на богаташите, а държавата на истински обикновения човек. От тогава минават много години и стигаме до този момент, в който преди години една група хора осъзнахме, че стъпка по стъпка България умира. Изчезва именно този порив, тази гордост, че сме българи, това желание, тази борба да се борим. И мога да кажа, че исторически парк е новата Шипка на България и ще кажа защо. Той е направен не от един човек. Много често някой казва, Ивелин Михайлов направил историческия парк. Аз сам нищо не мога да направя, два камъка не мога да пренеса. Исторически парк е направен от едни хора, които някои наричат секта. И може да кажем, да, те са секта на доброто, на вярата, на отдадеността. Хора, които много години градят, дават всичко от себе си,
живеят по 4, по 5 човека в една стая. Всяка сутрин стават, всяка вечер лягат с една единствена цел. Да покажат, че в България може, в България се случват нещата и българина е един невероятен човек. Така че всички искам да ги аплодираме тези хора, които дават надежда, борят се с престъпници, борят се с политици, борят се с перки, борят се за България, дават мило и драго. И винаги, когато се чувствате сами, отворете си, погледнете поредната снимка от исторически парк и знайте, че има някъде там хора, които се борят за вас, които са българи. Винаги сте добре дошли и този остров на свободата ще го направим за цяла България. Благодарим ви на всички. Обичам ви, много благодаря за това, че дойдохте и нека тази вечер отпразнуваме, че ние отново сме заедно. България има. Благодаря ви. Piada igual ele quer pra cá.